Дето живеят верблюди. Панко Анчев. Човеку е нужна опора, за да обясни света, а обяснява света, за да бъде могъщ, настъпателен и уверен в себе си. Животът не винаги е лесен и приятен. Така ни се иска да литнем, да се променим, да разбием оковите на тленното. Но сме фатално обвързани и неизменно оставаме на земята. И до кога ще се примирявате с това? Ала каква е тази опора необходима, за да тълкуваме света? Докъде и до кога ще проникваме в тайните? Дали някъде ще спрем съкрушение, че по-нататък е невъзможно да се върви? Писателят е този, който помага да се открият закономерностите и случайностите, да се проумеят загадките на душата и вселената, да се изрази с думи гибелната страст към познание и взаимност. И най-вече, да се различи доброто от злото, иначе човекът ще се загуби в дебрите на страховете, а душата му ще тъне в вечен мрак. Йордан Радичков наднича в бездната на страха и любопитството, несигурността и унинието, на смущението и влечението по непонятното. Неговите герои са хора примитивни, т.е. малко образовани, са на хронични представи със света, с поостаряла като че ли демодирана нравственост. Те трудно се приспособяват към новото, към техническите достижения. Но тази им непригодност има и предимство. Когато си част от природата, ти нямаш време да се замислиш за нейните капризи. За тебе те са факт неизбежен, въпреки че си са страшни и трагични. Те трябва непременно да бъдат обозначени, персонифицирани дори, за да се обесилят, да се приобщят към делника, да се доближат до простото човешко чувство и възприятие. Така прочие се ражда фантастичното у Радичковия епос. Онова, което фантастите се мъчат да предскажат, Радичков го изобразява като част от ежедневието, като нещо видимо и осезаемо. То живее естествено и в съответствие с неприкосновените природни и нравствени закони. Човекът наблюдава природата около себе си, общува с нея, изучава я, като се мъчи да я почини и използва своя изгода. Но тя го тласка към неприятни срещи, подлага го на опасни изпитания. У дома, между четирите страни или сред блаженството на животински домашен бит, варден от кучето и успокояван от котката, всичко му е далеч по-просто и лесно. Но домът му не е неприкосновена крепост, осигуряваща му мир и хармония. Тук се прониква лесно и лесно се предизвиква объркване. А когато човечецът излезе от дома си и прекрачи прага на кръчмата, за да се събере с съселените си и да си отдаде на сладките разговори и пивкото вино, той още повече недоумява и не знае какво да прибави. За него все по-сигурно, че извън блаженството има нещо друго, което или го тепне коварно, или красиво го опиянява и озадачава. Още по-странен е досекът със света извън селото, с дивите животни и птици, с духовете на близки и скъпи преселници във вечния мир отвъд. Хора и сенки потъват в царството на фантазмато, за да открият в него простите, но важни истини за смисъла на човешкия живот, заключващ се с труда и съзиданието в обичта между хората. Прояснението идва след нещо едновременно, обичайно, изключително, което никога не е било и няма да се повтори. То ще хвърли възсмут населението, ще го обърка и после дълго ще звучи в паметта му като знак от далечното, непостижимото, небесното. Колкото и страшно да е то, то все пак е желано, защото измива еднообразието, освежава чувствата, разкрива нови възможности за разсъждения и познание, подлага на изпитание съвестта и морала. При тези изпитания устояват непокварените, вярващи в необходимостта от разумна промяна или поне от разнообразие. Когато познанието се свежда до околното пространство и за обикалящите те хора, нямаш друг начин да обясняваш законите на природата, освен през очите на себе подобните и съобразно техния духовен и практически опит. Живял вечно между едни и същи хълмове и край една и съща река, без да си ходил никъде другаде, не посрещал никого, но винаги очакваш гост от някъде, все ще се надяваш за общуване с по-различни от тебе. Ако те не идват, ще трябва да си ги смислиш, нищо, че ще бъдеш смешен.
Доскоро живият близък или роднина се превърнал в тенец и се върнал на земята безплътен, но все така изобретателен, хитър, добър и работлив. Той е наказан заради невниманието на живите да довърши и започна да приживе, да снове между земята и небето, да получава и никога да не намери покой. Затова, макар да помага, той плаши, защото съдбата му е необичайна, тенецът не е като всички, той е изключение и това е най-тежкото му наказание. Изключението в природата ще бъде наречено още бибино лице. Защото безформеното, нелепото и противното, колкото и често да се среща, не преобладава в света на радичковите герои. Назовано така те го отделят и се пазят от него. Отмъщението им в името странно и безформено, то ще предизвиква и ще отвръщава. И най-сетне, иероглифът. Той е радичковото название на нашествието на културата и масовата информация. Иероглифът е коварно безплътен, не като тенеца, в него липсва благородство и сърдечност. Той е неуморим и упорит като робот и неговата упоритост няма предел и съдръжки. Тенецът, върблюдът, бибиното лице и иероглифът са елементите на ново подвижно ежедневие, не само изместващо, но и умъртвяващо старото. Новите истини разколебават старите. Онова, което вчера е било добро и лесно, се различавало от злото, днес е многолико и сложно. А това значи, че човекът е вече различен. Той може още да не осъзнава промяната и затова навярно е смешен. Минало, настояще и бъдеще се сливат и водят безпощадна борба за надмощие. Кой ще победи? И каква ще бъде тази победа? Каква ще е цената й? Ще изкупи ли тя страданието, подигравките, усилията? Ще успокои ли душата и ще направи ли устойчива пред внезапните нападения и обрати? Големите въпроси в техния абстрактен вид са непосилни за героя на Радичков, но преди да пристъпи към действие, той трябва да проумее поне смисъл на обстановката и на своята роля в нея, да се огледа, да прецени силите си, да предугади последиците и чак след това да действува, да си взима поука и извлича философия. Тази философия е изграждана върху непосредствения опит и недопускащо отвлеченото разсъждение, то впрочем е напълно неуместно и невъзможно, е примитивна, елементарна, наивна. За сметка на това обаче в нея царствуват образи, символи, измислици, гротеска, нереална и фантазма. За здравия разум тенецът и верблюдът са глупости, а иероглифът е вид писмо. Но за героите на Радичков те са нещо друго, те са част от бита им. Ето как фантазното израства до начин на мислене, житейска позиция, средство за общуване, морал. Колкото повече познанието и цивилизацията обсебват човека, толкова той се отдалечава от подобен начин на мислене и възприемане на света. Други са вече радостите и страховете му, други са и възможните контакти с космическите пришелци. Споменах за космическите пришелци, искам да върна вниманието на читателя върху новелата «Дърворезачка». Научно-фантастичният сюжет за посещението на хора в други планети и дошли на Земята, да довършат някакъв отдавна заложен научен експеримент или за да отведат с нов космически апарат претърпелите аварии, техни другари, е разказан от Радичков пак като забавно приключение. Ситуациите са то фантастичното, напълно битово реални, дори когато в тях участвуват пришелците. Всъщност трудно е да се каже дори кой е пришелецът от космоса и кой е земен жител. Цялата история живота е нарушил логиката си, объркал е хората и те с удивление откриват нови връзки между явленията. Объркаността на вероятните положения имат повече и по-модерно обяснение. Те не са дело на тенец, а на извънземни същества, а и каквито и да са пак ще бъдат надхитрени. Техните космически пътешествия са дело на някакви тайнствени сили, а не на съвършени космически апарати. Какъв космически апарат може да бъде на обикновена дърворезачка? Забелязваме отново същата склонност да се свежда непознатото и загадъчното до понятното, до битовото, с което вече сме привикнали. Така, още веднъж ще се възстанови хармонията и редът. Фантастите предсказват бъдещето, те виждат в него осъществената си надежда за един по-съвършен свят, с по-добър човек. Фантастът Йордан Радичков не се стреми да надниква в утрешния ден, защото той знае, че е тънка границата между вчера, днес и утре, и че усъвършенствуването на техническите средства едва ли ще увеличи възможностите на човека да познае сам себе си. Човекът и днес е невероятен и приказен. Дързък пред големия космос, той тръпне пред космоса на своето аз. Този космос изобразява писателят.